أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وصلى الله وسلم على نبينا المصطفى محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Уважаеми вярващи, славата, господството, похвалата са за Аллах Субханаху ва Та'аля, за онова, че ни дари с едно от най-великите блага – Исляма. Т.е. направени от онези, които са отдадени на Аллах, онези, които споменават Аллах, онези, които служат единствено на Аллах Субханаху ва Та'аля. Салат салам е за Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллям и неговите сподвижници до съдния ден. Уважаеми вярващи, искам да спомена едно дело, което, когато го изпълняваме, ще бъдем щастливи на този и на другия свят. Когато го споменаваме, ще бъдем доволни от Аллах Субханаху ва Та'аля и Аллах ще бъде доволен от нас. Това е Ал-Амр бил-Ма'руф ва-Нахи анил Мункар. Повеляване на одобряваното и възбраняване на порицаването. Повеляване на онова, което Аллах ти повели, и възбраняване на онова, което Аллах ти възбрани. Искам да спомена 5 качества на повеляващия онова, което Аллах обича, и възбраняващия онова, което Аллах мрази, възбрани. Първото качество е илм, знание. Второто е рифq, доброта. Третото е адл, справедливост. Четвъртото е хилм, милостивост. И петото е асфабр, търпение. Тези качества трябва да се съдържат в повеляващия повеляваното и възбраняващия възбраненото, за да, когато те се съдържат в самият него, той ги изпълнява и след това идва да ги повелява на останалите хора. Казва Аллах Субханаху ва Та'аля в Коран Керим с един аят, след като говори за онези, които четат писанието, четат повелята на Аллах, разбират го, но не го изпълняват. Повеляват го на останалите. Т.е. забравят самите себе си. Казва Аллах Субханаху ва Та'аля, да чуем аята. Аузу биллахи минаш шейтанир раджим. Атамуруна ан-наса бил-бир. Нима повелявате на хората праведност. Wa tansawna anfusakum. И забравяте самите себе си. Wa antum tatluna al-kitab. И вие четете писанието. Афала та'қилун. Нима не проумявате. Нима не проумявате какво извършвате. Повелявате на останалите хора праведността, милостта, да служат на Аллах Субханаху ва Та'аля. И вие забравяте самите себе си. Четете писанието. Повелявате го, но изоставяте вашите души. Казва също Аллах Субханаху ва Та'аля в един аят, където Лукман алейхиссалам наставлява своя син. Казва следното. Аузу биллахи минаш шейтанир раджим. Я бунайя, о синко, акимис салата, отслужвай молитвата, споменавай Аллах, подчини се на Аллах. Ва'мур бил ма'руфи,
وَنْهَ عَنِ الْمُنْكَرِ. Повелявай одобряваното и възбранявай порицаваното. وَاصْبِرْ عَلَى مَا أَصَابَكَ. Бъди търпелив на онова, което те сполети. إِنَّ ذَلِكَ مِنْ عَزْمِ الْأُمُورِ. Това е решително дело. Искам да разделим това знамение на няколко части. Първото е обслужването на молитвата. Споменаването на Аллах Субханаху ва Та'аля. След като онзи, който споменава Аллах Субханаху ва Та'аля, внезапно идва онова да изпълнява и повелява, онова, което Аллах обича, изпълнява и възбранява онова, което Аллах е забранил. Мрази го. След това казва: وَاصْبِرْ عَلَى مَا أَصَابَكَ. Бъди търпелив на онова, което те сполети, като нещастие, беда, изпитание от Аллах Субханаху ва Та'аля. Обърни се към Аллах, към Твоя Създател, който те остави на тази земя, и при Него ще бъде връщането. Обърни се към Него, потърси помощ единствено от Него. При Него е избавлението. Това е решително дело. От това знамение, уважаеми вярващи, човек като изпълни тези неща, които Лукман алейхиссалам завеща на своя син, той ще бъде доволен от Аллах като негов господар, от Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям като негов пратеник и от Ислама като негова религия. И Аллах ще бъде доволен от този раб и ще го награди с великата си награда Дженнатул Фирдаус. О Аллах, направи ни от тези. В един хадис, уважаеми вярващи, казва Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. Раздава се от Абу Саид ал-Худри, който казва, че Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям е казал: не дейте, внимавайте, не сядайте на пътищата. Там, където има път, където минават хората, където ще им пречите, ако стоите, не сядайте, внимавайте. Казва на сахабетата: о пратенико на Аллах, какво има в това да седнем? Нали, сядаме, говорим си, споделяме един с друг. И Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям каза: ако преспите някъде или стоите, престоявате, то нека да не бъде върху път. Там, където ще пречите на хората, там, където минават хората. И дайте правото на пътя. Те го попитаха: о Расулаллах, саллаллаху алейхи ва саллям, какво е правото на пътя? А той отговори, Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям: свеждането на погледа. Да не пречиш на хората на този път, да премахваш пречка, когато има, да улесниш минаването им през този път. Когато един мусулманин те поздрави, да му отвърнеш на поздрава. Когато ти каже салам алейкум, ти да му кажеш алейкум салам. И казва повеляване на одобряваното и възбраняване на порицаваното. Хадисът е предаден от Бухари и Муслим. Тоест Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, уважаеми вярващи, забрани престояването на пътищата, да не пречим на хората, там където минават хора, нали? Знаем, че минават и жени, за това се минава в хадиса изглеждането на погледите. Да не оглеждаш кой минава. Да не попаднеш в харам. В един друг хадис за
Амр бил Ма'руф ва нахи анил мункар. Също от Абу Саид Ал-Худри, радиаллаху анху, минава, че чул, че Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям е казал: който от вас види едно порицано дело, нека да го промени с ръката си. Ако не може, с езика си. И след това, и с това, ако не може, с сърцето си. И това е най-ниската степен на вярата. Уважаеми вярващи, онзи, който види едно порицано дело, първо да започнем в своето семейство, за което той е отговорен. Нека да се пробва да го промени. Я с ръката си, я с езика си, след това, ако не може, с сърцето си. След това идва, когато той успее да го промени в своето семейство, с близките, в селото и така и така. Да повелява, т.е. целта е да повелява одобряваното и да възбранява порицаваното. Да го изпълни и да го повели на останалите хора. Казва ли Ибн Аби Талиб, радиаллаху анху: първият джихад, до който стигате, е джихада или борбата с ръцете ви. След това е борбата с езиците ви. След това е борбата с сърцата ви. И ако едно сърце не познава това чувство да повелява одобряваното и възбранява порицаваното, то се преобръща. Може да бъде извисено със своята вяра, но когато не познава това чувство, то се унизава. То бива унизено до най-долната степен. Казва също Хузейфа, радиаллаху анху, когато го попитаха за мъртвите сред живите. Мъртвите от живите. Кои са тези, казва? Казва онзи, който не отрича порицаването със своите ръце, със своя език и със своето сърце. Тези, казва, с мъртвите сред живите. Уважаеми вярващи, забелязваме каква е важността на онова да изпълняваш и повеляваш каквото Аллах ти повели, и на онова да изпълняваш и възбраняваш каквото Аллах субханаху ва та'аля ти възбрани. Искам да завърша с една случка, която доказва много ясно как онзи изпълнява и възбранява онова, което Аллах му повели и забрани, до каква степен стига неговата вяра. И възможността също на садаката. Да раздаваш от това, което Аллах ти даде за препитание. Ти да го изпълниш и да го повелиш чрез своите дела, да покажеш на хората каква важност има от това дело в исляма. Знаем, когато стана наводнението в Пакистан, от целия свят се притекоха на помощ, кой с пари, кой изпращаше писма да изкаже